Здравейте, дами и господа! Краси Панайотов е пред вас. Краси Панайотов от Афазия. Едно ново парче тръгва към вас. И съвсем скоро ще го получите. Надявам се да ви харесва. Вътре в него и които положиха своят труд са Пламен Божиков, Дими Налбантов, Кирил Геренов, Гита Петкова и аз. Надявам се да ви хареса, наистина. Както обичам да казвам, рокът не може само да се слуша. Трябва и да се прави. Благодаря за вниманието и благодаря за подкрепата.